хубаво, че има такава заявка да се направи един контакт с Верона. Малко е така различна цялата теситура, свързана с инфраструктурата, защото там са инвестирани много средства, това място да стане място за спектаклите. А при нас е терен, в който ние го превръщаме в място за спектакли. Работи се много трудно, много тежко се работи. И ние като българи, като патриоти, минаваме при всички препятствия и трудности. Тези, които са били горе, знаят, че всичкото е една адаптация и едно място, от което се ражда изкуството на операта, между стените, между тревите и между крепостите и така нататък. Но аз много се надявам, че този първи знак на европейско инвестиране наистина ще инвестира за бъдещето, защото проектът ще дойде и ще се отиде. И с него и без него сцена на вековете щеше да има, може да бъде извинен. Но това е един плюс, да се даде възможност да се помогне на нашия български кал да се използват ефективно тези средства. Главното е, че публика от цял свят има интерес към този фестивал.